Сценарий номер 5. Напускане с издаване на фактура. Отиваме в основното меню на Check-in, Check-out. Кликаме върху съответната резервация. Гостът в случая е консумирал нещо от мини-бара, в случая шоколад. Въвеждаме неговата стойност. Определяме начина на плащане, в случая гостът ще плати в брой. Кликаме върху Създай фактура и по този начин се създава фактурата. Ако е нужно да разпечатим фактурата, кликаме върху Разпечати и отбелязваме при платен, че фактурата е платена в брой. Кликаме върху Напускане и по този начин гостът е чекиран.